Кой? Какво се случва тук, бе? Да ви даря моето откривайки те неща по-бързо. Аз наистина не мога повече. Похарчихме някакви безсмислени роубъкси за нищо. Аз ще да ги купих изобщо, нямам идея. Don't open the door. Това май е страшно. Да, и аз намерих тази игра, просто... Чакай, бе, not fun, bro. Защо изруките са толкова гадни, отвратителни, ужас? Аз как го избереш да не полезно? Окей. Не. Но трябва да е максимално страшно. Night Shift Janitor. Ай, да, Shift Janitor, идвай. Ще сме на работа. Не, колко както винаги. Ето тук са два, маре, влизай. Ние сме на работа, съм на 7 кона. Абе, дайте лайка видеото просто. Абонирайте се, защото това видео продължава и аз пак ще доброто 40 минутно видео. Ще се гръмна. Не ти е колко е трудно. Хора, може ако се абонирате, има по-голем видео. Но сега може да 50. Не, те видеята ми вземат по 16 минути, въпросът, че ние го снимаме по 40 минути плюс. И аз това ли ще да го кътвам, защото ние твърде много мълчиме, разбираш ли? И това ме напряга просто. Фактът, че сме снимали вече от 14 минути. Просто Loading the game! Сега! Хора, погледнете го то! Кой? Боже, аз през цялото време съм си сменила fuck off, брат, не мога. Окей, това ще бъде кътнато просто, всичкото. А какво? Man, I really need to нещо там, не го успя да го прочета. Ние си търсим работа, хора. Какъв е този екран, бе? What the fuck? Ние гледахме просе преди малко имаше. Аз това не го видях. Ти помниш си го това просе? Ето го! Ето го! Това е смешно. Дайте лайк за това просе, лайк. Това е най-големия мит на света, заклевам се. Дайте лайк за това. Hey you! Are you tired? Ти измоел ли си от нещото? Are you tired of така, че си загубеняк? Bob is cleaning. Буквално те питат, ти загубеняк ли си? Ти винаги ли си еди какъв си? А също това е игра за почистване. I should play this, that, нямам идея. Аре, по-бавно ги сложите тест. After seeing the какво the fuck? You say to apply and where have done. В шопа има trolls. Become a killer, jumpscare everyone, banana peel. Какво? Banana peel! Къде е банана пил? Аз ще си го купя този банана пил. Ами, че го слагаш за земята и се хлъзгаме. The night shift janitor. Уоу! Има някаква хипер някаква музичка обаче и хипер изкътаните грозни графики, които не струват. Буквално това е чара на тази игра. Аз съм играла над стотици такива игри съм играла. Буквално ужас. Хора, това го правим заради вас игрите. Да, моля ви се, на това го правим заради вас. Абонирайте се за канала. Да, абонирайте се, харесайте, знаете си ги работите. И влезете в скапаната Discord група, гайс, моля ви се, влезете в Discord групата. Shows to be... между другото в неделя ще бъдем и двамата на стрим. Така че... Ако не дойдете на стрима, никой ще дойде и ще ви заде, докато не гледате стрима. Вау. Вау. Така. Така. Оу, damn! Това трябва да го изчистваме. Радиото пуснато! Вау. Автобуса не си става, като е хубаво, между другото. Аз се насъра преди да се отворя, преди да стъпа крачка пред вратата, буквално. Буквално. Ти вече си се насрал. Така. Кой си изпикал тука? Кой си изпикал тука? Диалекта, Давид. Аз чух нещо, което не ми хареса. Чух нещо, което не ми хареса. Никол се звали. Абе, защо винаги тук трябва да стават такива мизерни неща? Значи тук... Трябва да отворена вратичката да бягаме. Не, трябва да е затворена, защото ако някой ми... Ако стане нещо, трябва да бягаме. Отзади, ако стане тук нещо, някой се насере, така че да. Да, ако някой пусне атомната бомба.
Просто някакво човека идва да си поръчва нещо, вика, ще моля отида до туалетната и просто експлодира. This computer is hacker's computer, wow. Абе, виж бе, check the job info бе, братле. Така, job information, location, някаква локация, pay $99. Окей. Description. Staff, randomly, така, някакви тъпни, някакви шитни, които аз не искам да чета, защото не ме е бе. Клин да... О, брада, защо? Защо? Ние баби си държим в джобовете, ние си ги държим. Ние сме си купили матричките за 5 лева от левчето, разбираш ли? Буквално за 5 лева от левчето сме взели. Сташ имаме на някакъв джъмскер 100%. Да, какво ми трябва? Али ми трябва? Какво ми трябва? Не разбирам, гледал. Но, играта няма логика просто. Защо 150 брат мога да чета тази страна? Това няма смисъл, това няма логика. Моля ви се, не ставайте смешни, това няма логика. Хора, заклевам се, видях нещо там. Давид, аз съм убедена. Това ще го върна. Моля ви се, не ставайте смешни, това няма логика. Видях нещо тук. Заклевам се, видях нещо тук. На фан, бро. Кое си видяла? Моля ти се. Заклевам се, видях чудовище, беше кафяво. Беше грозно и високо. Ей, там през прозорчето си седеше гнус. Беше много гадно. Той ще за една секунда. Find the bathroom key. И той където си ключ. Ще има някаква подсказка. За да чувам нещо в туалетно, да чувам нафам. Чуваш газовете, които те завличат, Давид. Спри това радио, че само че взема в калашника и си го застрелям. От тук ще чуват някакви звуци, които не ми харесват. И на мен, брат. Това ще заради тъпото му радио. Да си бе майката това радио. И след този ключ е на майна си Райна, братле. Аз тук ще трябва да ходя до мазето, за да си взема този ключ, разбираш ли? Адей, find the button key. Аз къде да го намеря? На главата си? Нали? Нямам идея. О, вау, аз го намерих. Намерих го и видях чудовище. Нико, нещо ме джъмскер, наказвам ти. Намерих го. Буквално го намерих. Лека нощ, така. Айде туалетната и си тръгвам. Ще видя какво мъвате в тази туалетна. Какви са тези? Буквално какво? Нико, не ти за туалет до 7 години. Бате, какво се случва там, бе? Тежки оргазми, аз ви казах. Нико, трябва да чисти. Ние буквално се наполиваме стените с това и после ще ни запалят. Магически те си изтриват, ние ги чистим с ръка. Напротив, ние го таковаме. Това е бензин 1000%. Мана как ми затвори, мана. Не, това е бензин 100%, така почти запалят, така съм ти. О, фак, нещо там стане, заклявам се, че някой се бури нещо. Нафам, идам с метлата ви идвам, елата бе! Метла! Is that just a box? I was getting kind of scared. И аз така. Хора, тишко... Видях нещо през прозореца се появи. Нали бе, човек, аз казвам, значи може нещо... Може би после сме се филмирали. О, може да зумваш. Да. Това е фъни. До някъде. Не. О, фак, нафам. Не, няма стане. Тук 100% ще ни джъмскер, запомнете ми думата 100%. Като стигнем до последното, ще ни чипути някакъв джъмскер. Защото така просто ни идва просто. Едно сме го притеснили, докато няма. Да, между другото, винаги може да... Всяко дава се началото на играта. Че той ще получи оргазъм, просто изящ. Нямаше го как иде. И сега някой ще ни дойде от на майната му. Сега ще той някакъв полицай ще каже Аз искам. Нафам. Няма Аз се стреснах. Не, няма начин. Are you serious? The power cut out. О, наистина ли? Никол, какво е това да ти гледа? Кое бе? Кое ни гледа? Кое? Човек ти си се нафилмирал просто. Все тебе не ще гледа. Нещо ме гледам. Възикам се. Find and fix the... Да, тук ще ни бъдат лайката. Гледай се какво става. В мивката, да. Да, там се... То отвънка. Да, пак честно ти казвам, че отвънка. Да, нали, 100%. Значи този човек просто... Не знам какво ми става. Аре, идвай. Нафам. Аре, бе, страхливец, аре, идвай. Ама то къде е? Отвънка. Има отзад. Не съм джумкер, да казвам хора. Значи, фък. Ето го. Нафам, видях нещо май. И гледай как ще ни се бере лайката набързо.
Да, сега ще ни хвана. Не, просто буквално мисаутна го, fuck off. Хвани толкова. Дон! И сега гледай какво става. Видях нещо черно тук на лампата, казвам, не те лъжи това. О, Фаре, закривай тук. Наистина не те лъжи, видях нещо черно. Grab and read the note on the ground. Да, аз ще отида да чета тетрадка от духове, да. Да, със сигурност. Това е много логично и със сигурност има логика. Не знам просто как играта си мисля, че ние ще имаме jumpscare. You really should be out this late. People behind going to mission later you close that think така, някакви тъпни. Купувам се RPG, писна ми. Колко струва RPG между другото? 105. Нямам шанс, бегай. Как му отвори при мазните неща? Няма шанс за хода там. Там има много мазни неща, само това ще така. Има много мазни неща. Здравейте, сега някой ще излезе от това. Тръгваме ли си? Да, тръгваме. О, я! Айде, палим в количката и си бегаме. Плюем си на петита и айде. Премигна тока. Да, премигна тока за секунда. Да, другото ми. Беше скери, аз се стреснах малко. Да, това е ясно, това е ясно. Що ме гледам следващата игра, значи има чудо. О, fuck, dinner. А не, Dinfor. What the fuck? Dinfor. What the fuck? Аз ми ще пише dinner, но той е Dinfor. О, вау. Ние ще ядем. Явно. Ние трябва да чистим ресторант. Ние чистим. Ние ходим от хотел на хотел и просто... О, fuck. О, какви са тези звуци? Чао. Писна ми. Какво та? Explore the dinner. Значи трябва да експлорнем. Добре бе, експлорнахме. Какво ще? Никога трябва да го експлорнем отзад. О, не. Това е ясно, че трябва да го експлорнем отзад, въпросът, че аз нямам желанието. Затова просто чекам ти да го направиш. Check the job info inventory. Ето. 1149 бе! The short stuff and some... 149. Така, няма да четем какво е, каква е description, защото не ни е пука. Никога не се чу, казвам ти, не се чу. Това е ясно, той сега ще ни изкастят набързо това чудовище, ще ни екзекутира. Да изчистим масте. О, не, Никога.